за права и свободи господин Лютви Местан. Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, от името на Парламентарната група на Движението за права и свободи, като ви честитя новата година, отправям едно много искрено политическо пожелание. 2013 година да отбележи края на месианството в българската политика и да тръгнем по нормален европейски път на развитие. Смятаме, че през 2013 година българската демокрация има да решава един фундаментален въпрос – да реализира алтернатива на проваленото управление на ГЕРБ. Провалът има конкретни имена, господин Велчев. След 3 години и половина управление на ГЕРБ, все повече български граждани губят работата си, защото продължават фалитите на основния работодател – малки и среден бизнес. Казахте не думи, а да преценяваме по делата. Питам, колко малки и средни предприятия фалираха за 3 години и половина управление на ГЕРБ? Знаете ли? 30 000 на година. Извън юридическия фалит обаче. 49% от фирмите осигуряват едно единствено лице. Тоест, собственикът осигурява себе си. Не създава работни места. Основният работодател, малкият и среден бизнес е смачкан от това управление. Затова е високата безработица. Затова е обедняването. И ако тази теза, изказана от заместник-председател на парламентарната група на ДПС, не ви харесва, цитираме Ласло Андор, комисаря по заетостта и социалната политика, който вчера определи България в официална позиция, че е страна с най-висок риск от социално изключване. Страдат всички социални системи. Не само пенсионерите. Че дори учените вече заляха улиците. Вие говорите, че доходите и заетостта са ви приоритет. Ето това са думи. Аз казах какви дела, в кавички, ваши стоят за този приоритет. Съгласието по националните приоритети е хубаво нещо. Но за да има съгласие, първо трябва да имате реални приоритети. Основният дефицит на това управление е, че ги няма приоритетите. Къде са? Кои са? Бедността и заетостта не са ви приоритет. Ако вие искате съгласие за такава политика, искате опозицията да извърши едно престъпление. Ако опозицията е съгласна с провалите и с грешките на управление, това е краят на парламентарната демокрация. Ние сме длъжни да ви посочим грешките. Само че най-драматичен е един друг ваш провал. Хубаво цитирате Платон, но точно в обещанието за справедливо управление се провалихте най-жестоко. Вие дойдохте с обещание, че ще се преборите с престъпността и корупцията. Резултатът днес е, че управлението се превръща в основен генератор на корупция. Никакви препратки към предишни управления не са в състояние да скрият тази истина. Когато авторитетът Стив Ханке извежда корупцията и престъпността като основна пречка за развитието на България, дори за превръщането ѝ в лидер на Балканите, трябваше да бъде лидер вече, защото е първата страна излязла от комунистическия лагер, която става член на Европейския съюз. Но не е. Не е лидер, защото не реши проблема с престъпността и корупцията. Стив Ханке визира вашето управление. Не само предишните управления.
Когато от Стопанската камера говорят за административен рекет върху бизнеса, визират рекета, упражняван от днешната власт. И затова днес корупцията в България има един единствен мирис. Мирише на гербери. Защо се стигна до тук? Не само заради отсъствието на приоритети, не само заради доказаната некомпетентност, но преди всичко заради сгрешената философия на днешното управление. То продължава да се базира на персонализирания вот за една личност, която не винаги успява да се разполага в демократичната процедура. Създава се усещане, че имаме формално създадени демократични институции. Оказва се, че е възможно в България да се реализират квазидемократични или недемократични форми на управление при конституционно разписана демокрация в страна членка на Европейския съюз. Това е много тъжното заключение за състоянието на българската демокрация. ДПС е на категорична позиция, че трябва да се възстанови реалното не само демократично устройство на страната, но функционирането на българската демокрация. Да ви дам ли един пример? Когато министър-председателят и лидер на ГЕРБ първоначално казва да на собствения си въпрос за провеждане на референдум, защото вие формулирахте ваш въпрос с тезата, че също сте съгласни да се развива ядрената енергетика. Първо казва да. И цялата парламентарна група, моля да ме извините, госпожо председател, но во главе с вас, като народен представител от Плевен, също пригласяте с да на своя премиер и лидер, че дори 76 народни представители се регистрират в ЦИК с инициатива за подкрепа на референдум. Когато обаче една сутрин премиерът се събужда вече с не, всички от парламентарната му група с не по-малко убеденост казахте не. При това убеден съм, ще го кажете три пъти, защото и премиерът каза три пъти не. Затова тезата ни, че при управлението на ГЕРБ демократичната ни система дефектира, не е абстрактна теза. Още по-малко немотивирано обвинение. Проблемът с възстановяването на реалната демокрация е основен и за изхода от кризата. Защото дефектиралата демокрация има за ефект дефекти на икономиката. Потвърдение не на ДПС и на опозицията, а съгласно официален доклад на Европейската комисия, делът на нелегалната икономическа дейност, т.е. на сивия сектор, е близо една трета или 31,9% от брутния вътрешен продукт, което за поредна герберска година ни отрежда еднолично лидерство в рамките на Европейския съюз. Или, ако трябва да използваме спортната терминология на премиера, при неговото управление България е шампион по сенчест бизнес в Европейския съюз. Говорете колкото искате, че се борите с корупцията. Българските граждани вече знаят, че наистина не е въпрос на думи, а на конкретни действия, каквито няма, защото при това управление властта да се бори с корупцията означава да се бори с самата себе си. Страната се нуждае от алтернативно управление, което да възстанови реалната демокрация. Това неизбежно ще се случи. Има едно единствено условие. Честни избори. Елиминиране на риска от подменен вот. Парламентарната група на ДПС подновява предложението си за консултации на високо ниво, където да се постигне съгласие за рамката, която да осигури честния вот, а измененията в закона само да материализират това съгласие. Определяме отказа на ГЕРБ като да участва в такива консултации като безотговорно.
И затова ще поискаме ОССЕ този път да се ангажира не с ограничена мисия наблюдатели, а с тотално, масирано наблюдение на целия изборен процес в България като страна с висок риск. Заключение. Българската демокрация е пред тежко изпитание. Гражданите вече са изправени пред дилемата. ГЕРБ или демокрация. Убедени сме, че 2013 година ще даде своя категоричен отговор и парламентарният вот ще роди правителство на ясните национални приоритети, зад което ще стои широка подкрепа от партии с валидирана в годините безспорна демократична легитимност. Благодаря ви за вниманието. От името на парламентарната група на Синя